и цялата се олях. Включително зарибяваш продукт. Нека да не го щупя все пак. Здравейте, добре дошли в канала ми и честита нова 2023 година. Пожелавам ви най-вече да бъдете здрави, всичко останало ще го постигнете с правилната нагласа. Пожелавам ви да бъдете тази година още по-смели да преследвате мечтите си, да бъдете безкрайно щастливи и обичащи. Много се чудех какво да бъде първото видео за 2023 и това, което взех като вдъхновение от някои американски блогъри, които следвам, е да направя видео с любимци за 2022. Някои хора правят това видео, може би сте го срещали под различни категории и някои други го правят на месечна база, т.е. любимите ми продукти за месец юли, например, или пък любимите ми продукти за лятото, а някои го правят, както сега ще го направя, любими продукти за годината, в случая за 2022. Аз съм разделила продуктите, които ще ви покажа на 4 категории. Първата категория, с която ще започна, е лайфстайл или продукти, които се използват на ежедневна база. Първият продукт, който реших да сложа в тази категория е AirPods. Моделът на слушалките ще ви излезе изписан на екрана, защото не съм сигурна точно какъв беше. Имам тези слушалки от 2020 година и до този момент бих казала, че нямам почти никакви проблеми с тях. Защо почти никакви? Защото бях изпускала няколко пъти. Знаете, когато се опитваш да ги пребереш по-бързо в сака или да ги извадиш, докато ги търсиш, изтърват се, падат на земята. В лявата слушалка започна да излиза един много дразнещ звук под формата на шумене и просто включваш ги няколко секунди преди да ти се свържа с телефона, има едно в лявата слушалка. Е така прави. Доста дразнещо, но е за само няколко първите, може би 5-6 секунди, докато се включат и след това няма проблем. Според мен това се дължи на, и както казах, изтърванията, които съм правила на тези слушалки. Така че пазете си нещата, важно е, за да може да ги използвате възможно най-много време. И преминавам към втория продукт от категорията, нещо, което е свързано с тези слушалки, и това е Apple Watch. Знаете, че това е подаръкът ми за рождения ден от Ради. Това е, отново ще изпиша на екрана моделът на часовника. Много харесвам двата продукта в съчетание, защо набързо казвам някои плюсове на и този часовник и също ще кажа един минус, направо минуса казвам, е, че батерията му издържа само 24 часа, зареждам го всеки ден. Понякога, особено в началото, просто забравях да го зареждам, защото не бях стикнала да нося часовник всеки ден. Докато този часовник ми е много удобен да го нося в залата и навън, най-вече навън заради крачките, които измерва, а в залата ми е много удобно, когато сложа слушалките и съм с часовника, защото мога да сменям и да виждам как се казва песента от часовника. Може да си сменяте и песните от самата слушалка, тези от вас, които използват, знаят, но тези три продукта, iPhone, AirPods и Apple Watch, в комбинация са просто топ. Това е абсолютно безплатна реклама на продуктите на Apple, просто те са създали такива продукти, които си заслужава да ми направиш реклама и без те да ти плащат за това, защото са достатъчно добри. iPhone така са го измислили, че когато си вземеш телефон, в случая iPhone, какъвто и да е модел, след това си взимаш MacBook, например, или таблет. Прехвърлянето на неща става изключително бързо. Лично за моята работа това е супер улесняващо и много добро. И също съответно си взимаш часовник, взимаш си слушалки, абсолютно всичко се обединява. Преди да имам MacBook, аз имах HP и ми беше много трудно да си прехвърлям, например, някакви снимки, които искам да добавя във видео или просто да ги обработя на лаптопа, да ги прехвърля, трябваше да използвам някакви други допълнителни приложения, ставаше много трудно. А сега просто чрез AirDrop всичко се прехвърля изключително лесно. Следващото нещо, което използвам абсолютно всеки ден, е моята библия. Споделяла съм ви неведнъж, това за мен е много важно. Като сега да не казвам абсолютно всеки ден, защото по време на пътувания, например, просто когато е по-динамично, понякога съм пропускала, но винаги гледам да наваксам това, което съм пропуснала. Споделяла съм ви, че в библията има така наречените притчи, които са 31 на брой, т.е. за всеки ден от месеца аз имам нова притча, например 31 дни от месеца, една на ден. Или както февруар понякога 28 дни, съответно ще щеш до 28 притча и така за всеки месец наново, така всеки ден имаш
една нова притча, която е мъдрост, която е наставление и лично според мен е изключително полезно. За тези от вас, които знаят или не знаят, Библията е разделена на Стар и Нов Завет. Имам приятели, които са ми казвали, ти какво четеш от Стария Завет, защото буквално там, като почнеш да четеш, нищо не разбираш. И аз им казвам, ами тогава чети само от Новия Завет, по-добре да четеш поне него, отколкото нищо. Но аз това, което правя, че след като си прочета притчата, прочитам две глави обикновено от Стария Завет, след това две глави от Новия Завет, или пък понякога се фокусирам само единствено на Новия Завет или само единствено на Стария Завет. Библията ми е много красива, с бели елементи по нея, тя цялата е бяла. С тази библия, между другото, беше нашият църковен брак. Върху нея стояха пръстените, които също бяха от бяло злато. Така че това е библията от нашата сватба. Нещо, което бих казала, че е game changer, за да може косата ти да изглежда по ето този начин, без никакво горене, често ме питат за това, това е ето този, тази джаджа, която я слагаш по този начин. Всъщност ще излезе видео, за да видите как се използва, и започваш да навиваш всяко едно фичурче по-отделно и спиш по този начин. На следващия ден косата ти изглежда така. Ако е като моята и не издържа особено много време, защото е много права, колкото и лак да изложите, ами пак ще ви издържи толкова малко време. Като абсолютно същия резултат обаче може да се получи и с нормална връзка от халат. Даже бих казала, че връзката от халат е по-удобна за спане, отколкото това, защото то е по-дебело и когато спиш на една страна, обръщаш се, не е много удобно. И това, което правя, е, че след като се събудя, след като пусна косата, я напръсквам с лак и я връзвам на един кок с едно скрънчи до момента, в който аз ще изляза навън, защото искам да се запазят кадриците до момента, който ще изляза, а не да стоя вкъщи с пусната коса и тя да си спадне и когато изляза вече да нямам никакви кадрици, защото при мен истината е, че издържат много, много малко и съм установила, че дори да си правя косата с преса, да я горя, за да се направя кадрици, пак издържа толкова, колкото би издържала и по този начин, така че поне по този начин не си горя косата. Следващото нещо, което се скъсвам да нося лятото през измината година и по-минута година, са чехлите на Birkenstock. Ето тези белите, те бяха от About You, преди 2 години мисля, че си ги купих. Просто са толкова удобни, че все едно ходиш бос, толкова ти е леко и те си отиват с толкова много неща. Интересна история тук е, по-скоро фън факт, е, че преди 3 или 4 години моята кума Ани, сестрата на Ради, голямата му сестра, имаше Birkenstock, те бяха едни кафе винените по спомен и аз бях казала, какви са тия бабешки чехли, така се бях изразила, и тя ми се засмя и каза, не са бабешки, това са Birkenstock, те са много модерни в Дания, много ги носите, нали, живяха в Дания, много са ги носили и така нататък, и аз просто бях като, не ми харесват, и 2 години по-късно Ива се скъсва да носи тези чехли, но просто тези са бели и си изглеждат по-младежки, малко по-различен материал. Но да, това е смешното, което. Така че никога не се присмивайте на някой за модата му, защото след 2 години или по-малко вие може да носите абсолютно същото нещо и този човек също да е бил прав, че са стилни, че са модерни, че са удобни. Това лято много искам да си взема още един цвят, най-вероятно черни. Ради има абсолютно същите като тези, само че в черен цвят, и той също потвърди, че са му много удобни. Следващото нещо са моите слънчеви очила на Max Mara. Бяха ми подарък през 2021, лятото. Смятам, че ми стоят много добре. Общо взето, някои от нещата, които много трудно си избирам, са слънчеви очила и дънки. Ето вижте как стоят. Мисля, че ми отиват. И тази година ще разгледам отново моделите на тази марка, защото съм много доволна от нея. Следващото нещо, което използвам на ежедневна база, е ето тази джаджа. Тя е пълна с Kangen Beauty вода, която е с 6 pH. Тя се произвежда от нашата Kangen машина, която имаме вкъщи вече от 3 години, ако не се лъжа. И сме много-много доволни. Значи, че това е машина, която произвежда различно pH на водата. Ако ви е интересно, може да ми пишете в Instagram за повече информация, сега да не отделям толкова много време тук. Това, което правя, е, че просто си я нося в чантата и когато най-вече се сетя, защото нямам някаква рутина, но лятото я използвам най-често, защото много освежава. Тук има едно плъзгащо. И се чувстваш супер, супер освежен, хидратиран. Много яко. Това бяха всички неща от категория Lifestyle, които реших да споделя с вас. А сега преминавам към следващата категория, която е хранене.
Няма как да не започна с Jim Beam, моите дългогодишни спонсори, като знаете, че тук мога да покажа много голямо изобилие от продукти, защото Jim Beam имат огромно, огромно разнообразие от продукти в техният уебсайт. Линк има както винаги долу в описанието и код за отстъпка. Като много важно нещо, което да вметна е, че от 9 януари започва тяхната новогодишна разпродажба, перфектният момент да си закупите вашите любими продукти. Реших да покажа продуктите, които така най-много съм използвала през изминалата година и са ми направили най-голямо впечатление, че наистина ги използвам най-често и просто във всяка една поръчка от Jim Beam те са там. И пак ми беше много трудно да избера само три продукта, които сега ще ви покажа. Първото нещо е сместа за приготвяне на протеинови палачинки или протеинови гофрети. Тази смес толкова пъти съм ви показвала и съм ви казвала, че улеснява толкова много процеса. Аз слагам яйца, слагам от смесата определен грамаж и един банан. Това е нищо сложно и понякога слагам и котич сирене, за да станат така по-мекички и още по-протеинови. Но това е един от задължителните продукти, просто който присъства в моят шкаф с продукти за готвене. Следващото нещо от години насам е мой фаворит в готвенето на всичко, което се приготвя на тиган. Cooking spray, спрей за готвене, кокосов. Ами той просто се отваря и се пръсква. Сега няма да пръсквам, защото смениха самата опаковка, самия облик на продукта и пръскалото сега е една идея, не ми харесва толкова, колкото предното. Самата струя е по-различна. Предната беше, бих казала, по-добра, но продукта си е същия. И третото нещо, което избрах да ви покажа, да не е просто протеинови барчета, бисквитки, протеинови вафлички, които така или иначе много често ви показвам. Ето това протеиново масло за мазане. И мога да ви кажа, че това на вкус, доверете ми се, по-добро от нутела. Сега, ако сте свикнали с вкуса на нутела и не може да се разделите с него, това е проблем. Между другото, не трябва да има нещо, което не може да се разделите. Особено, когато е нещо толкова сладко. Лично според мен, това е една по-добра алтернатива и се доближава максимално до вкуса на нутела, например. Има и в бял шоколад същото, за феновете на бял шоколад, но аз не съм чак такъв фен на бял шоколад, така че винаги това присъства при мен. Следващото нещо, с което си приготвям голяма част от нещата и вече бих казала, че не използвам блендер, просто защото нямам толкова добър блендер, най-вероятно, но и защото чистенето е по-лесно с това. Моят пасатор на Bosch, той ми беше подарък от нашите още преди 2 години. Моделът е Ergomix, ще излезе на екрана. Има две степени, една по-лека, една по-силна, по-мощна. Най-вероятно един ден, когато намеря достатъчно хубав блендер, ще го използвам, но просто блендера ми заема прекалено много място. Аз съм човек, който не обича толкова много неща да има в кухнята и да е по-минималистично, всичко да е практично. Така че това ми вържи перфектна работа, ето така си го правя, останалите части също ги взимам и дори пътуваме, лято, когато отиваме за няколко дни някъде, го взимам с мен. Може да го използвате и като чопър, аз си правя много често брашно от някакви ядки, например бадемово с бадеми, кашу, орехи и така нататък, справя се много, много добре. Следващото нещо е любимата ми преносима, така популярна машина, кафе машина на Nescafe Dolce Gusto. Като това е малко по-подобрения модел, ние първоначално имахме най-базовия модел, майка ми го беше подарила, но след това аз си го подарих обратно, защото ни подариха пък на нас тази по-подобрената версия. Изключително компактна, лесно преносима и много ми харесва това, че може да се слагат различни видове капсули. Отзад на кутиите, може би се забелязали, пише на конкретните марки дали става за Nescafe Dolce Gusto машината. Ние купуваме на Nescafe Dolce Gusto, на Starbucks, на Costa, на Lavazza, на Kimbo, мисля, че също съм купувала. Още ето всичко, което става, почти всичко сме взимали за машината. След време искам много да вземем някаква машина, която е от тези с тъчскрин, която може да прави различни видове кафе, не просто с капсулата, ами, например, да произвежда капучино, лате, чисто и много други функции, които има. Бях харесала една на Неспресо, но може би след време ще вземем. И сега е време за категория козметика. Първото нещо, с което решавам да започна, е нещо, което винаги получавам запитвания в Инстаграм, когато се снимаме, с какво червило си. Сега също съм с това червило, което най-най-най често използвам през изминалата година и продължавам да използвам като мой фаворит е на марката NL Beauty. Това не е спонсорено по никакъв начин.
Веднъж съм работила с тях за един giveaway. Откакто научих за продуктите им от това партньорство, всъщност си купувам продуктите от Lily или ги поръчам от сайта им. Страхотни са. Любимото ми тяхно черпило е капучино. С него съм и в момента, и на повечето постове, които виждате, историята в Instagram, също съм с него. И откакто пуснаха червила, слагам него в комбинация с червилото. Молевите се нанасят много лесно, въобще не са сложни. Просто си очертаваш устните. Преди, когато слагах само от червилото, изглеждаше не толкова завършено, но откакто пуснаха молеви, просто топ комбинация са тези два продукта. Следващото нещо, което винаги е в чантата ми, отново е на NL Beauty, е техният хидратиращ балсам за устни, изключително заривяваща опаковка, която имат уха е невероятно, мисля, че имат 4 аромата, моят любим е кокос, сега използвам този с праскова, който също ми харесва. Хидратира, освежава, омекотява устните и ми е тотален фаворит. Това е балсам за устни, който вътре е със слънцезащита и създава обем на устните. Когато го сложите, ще усетите как устните започват лекичко да ви парят. Просто той ги така леко издува. Аз лично го използвам, когато започвам да се гримирам. Още преди съм си сложила фондютен или каквото и да било. Когато съм си сложила грима, вече е поисъхнало, устничката така се поиздули малко. И след това си слагам любимите NL Beauty. Следващия продукт е слънцезащита, нещо задължително, което използвам всеки ден. През миналата година използвах тази на Avène 50 Factor, тъй като може би знаете, тези два, с които ме следват в Instagram, партнирах си с Avène и от тогава използвам тази слънцезащита, защото много-много ми хареса. Цветът е жълт, но всъщност, когато се сложи на лицето, няма абсолютно никакъв цвят. Те имат и такава слънцезащита, която е под формата на фондютен, има така лека текстура и много-много леко покритие. Не покрива колкото стандартния фондютен, но за хора, които не искат чак толкова много, е супер. И в тази връзка фондютена, който използвах през цялата 22-а година, е на Vichy Derma Blend. Откакто ми излязоха така повече проблеми по кожата на лицето, знаете са зачервяванията, лекото акне, започнах да използвам дерматологичен фондютен. Първо бях много скептична, но в последствие дори ми хареса повече от фондютените, които съм използвала, които не са дерматологични. Този на Vichy Derma Blend от дерматологичните ми е любим. Пробвах този на La Roche, но честно казано не се разнасяше толкова добре, колкото този. Следващото нещо са четките на Wet Brush. Тези са ми изпращани като PR пратки от Expert Beauty, така че оттам също може да си ги закупите, има ги и на други места, разбира се. И с нея много лесно се разресва косата, въобще не усещам някакво накъсване, като това, което правя от миналата година, за да може да избегна накъсването на краищата и да изглежда една такава провлачена като метла, както много често през годините изглеждала, е преди да започна да я срещам отгоре, да среша първо краищата по този начин. Е така придържам, за да не се скубя. Придържам, срезвам ги и чак след това минавам отгоре. Защото в противен случай се получава едно дърпане на косата, когато стигнеш долу и тя се накъсва и ти капя много повече и изглежда много по-зле. От парфюмите имам два фаворита за изминалата година. Единият е на Tom Ford с аромат на праскова, идеален за летния сезон и между другото е унисекс, така ни бяха казали и двамата с Рави си го използваме, защото аромата наистина става и за мъже и за жени. Ох, изключително приятен, свеж. Бих казала, че е перфектен за пролета и за лятото. И един женски парфюм, който много ми хареса, който използвах, но свърши на Armani My Way. И последната категория за това видео е спорт. Първото нещо, с което ще започна, Fluffy са отново налични, така че може да влезете, долу в описанието има линк. Това са нашите и вашите най-любими мекички, комфортни и стилни екипчета, които могат да се носят най-вече в зимния сезон, защото наистина са доста топли, отвътре са подплатени. Тази година имаме два нови цвята от Fluffy екипчетата. Единият е ето този, лавандула, а другият е бял цвят. Всички може да разгледате на сайта. Тази година обаче към Fluffy екипчетата имаме зимни шапки в 4 различни цвята. В черно, цвят крем, пепел от рози и кралско синьо. Кралското синьо в момента не е в мен, защото не знам някъде по салковете е може би, но ще ви излязат снимки на екрана. Много-много са готини и, както казах, се съчетават много добре с Fluffy екипчетата, така че можете да разгледате и тях в сайта. Разбира се, има и много други дрехи на Genesis, които мога сега да ви покажа, но не искам просто да взимам толкова много време. Знаете, че аз
харесвам всички продукти на Genesis и може би за напред ще правя видео, ако ви е интересно, тип Fashion Haul за всяка нова колекция, за да ви показвам, например, кое как стои, как може да го съчетавам. Може да пишете в коментарите, дали ще ви бъде интересно това да се случи под формата на YouTube видео или предпочитате по-скоро да бъде под формата на Reels. И да не пропусна, гриповете на Genesis са ми били верен помощник в тренировките през изминалата година. Много съм доволна от качеството и мисля, че все още има налични в сайта, така че може да си закупите. Показвала съм ви в Instagram как се носят, може да прочетете и в сайта повече информация за тях, но лично за дърпащи упражнения като тяга и също, когато правя напади с дъмбели, ги нося и много-много ми помага просто да издържа повече, а не да пусна тежестта тогава, когато китките ми повече не могат да издържат, защото често това се случва. Е, приятели, това беше от мен за това видео. Съм много благодарна, ако то ви е харесало, било ви е интересно, полезно да цъкнете палец нагоре, да ме подкрепите с subscribe бутона и камбанка, ако не сте го направили, за да ви излиза известие всеки път, когато качвам ново видео. И също така би било много полезно, ако оставите коментар долу под видеото, дали искате през 2023 по-скоро да правя такива видеа, когато ги разделям на категории, например любимци за лято 2023, за зима 2023 и така нататък. И ще се видим скоро в следващото видео. Долу в описанието са останали социални мрежи, за които може да се абонирате, общият ни семейен канал с Ради, неговият отделен канал, Instagram профили и всичко останало. Bye, guys!